Здравейте! Това е информационно видео по проект Жест към здраве на Фондация Развитие и интеграция. Първи стъпки за достъп до здравеопазване на хора с сензорни предизвикателства. Всеки български гражданин има здравно досие. Какво съдържа досието? Идентификационни данни, информация за новороденото, ако се генерира при раждане, медицински прегледи, направления, резултати от медико-диагностични дейности, хоспитализации, имунизации, рецепти, електронни предписания, медицинска експертиза, при спешен случай системата осигурява достъп до информация за кръвната група, съществуващи алергии, направени имунизации, прекарани и инфекциозни заболявания, хронични болести, провеждащо се лечение, вложени медицински изделия и данни за контакт с близки. За да имате достъп до своето електронно здравно досие, ви е необходим уникален код за достъп. Той се издава от която и да е районна здравноосигурителна каса, независимо от местоживеенето. Кодът е персонален, поради което заявление за неговото издаване се подава лично на място в районната здравноосигурителна каса срещу представяне на документ за самоличност и се получава на хартиен носител в запечатан плик. Също лично срещу разписка по образец. Уникален код за достъп се издава безплатно в рамките на 3-5 минути. Уникалният код за достъп ви позволява да проверите здравното досие. При всяко установено несъответствие между написаното в досието и реално получената от вас медицинска помощ, сигнализирайте Националната здравноосигурителна каса или в районната здравноосигурителна каса. За да упражните правото си да контролирате как се харчат парите от вашите здравноосигурителни вноски, ако желаете да бъдете известени за всяко настъпило медицинско или дентално събитие, преглед при личния лекар или при зъболекар, както и за лечение в болница, включително и за децата ви до 18 годишна възраст или за лица, на които сте настойници, ще бъдете информирани чрез посочен от вас имейл адрес. За да имате достъп до електронното досие на вашите деца, трябва вие да сте родителят, направил избор на личен лекар за тях. Достъпът до здравно досие можете да осъществите чрез личен електронен подпис. За да проверите здравното си досие, посетете страницата на Министерство на здравеопазването. Под меню за граждани
подраздел "Уникален код за достъп" или последвайте следният линк. За съдействие се обърнете към нашите лицензирани преводачи. Телефон за връзка 08 97 91 27 19.